Насочваме към историята на Майя, момиченцето, което обедини хиляди българи, за да се съберат 750 хиляди лева за трансплантация в чужбина. А Майя трябваше да замине за клиника в Индия, където да получи сърце и шанс за живот. Въпреки усилията, момиченцето не успя да дочака трансплантацията. А след фаталния край, семейството на Майя обяви, че възнамерява да съди фирмата, наета да транспортира детето от България до Индия. Подробностите в репортажа. А Майя се е борила до край. Малко след като сърчицето й е спряло да бие, в пост в профила си във Фейсбук, бащата на момиченцето описва всичко по часове. Вторник е към 10 часа и тръгваме от Националната кардиологична болница с линейка. Пристигаме всички на летище София и получаваме въпрос от чуждестранните медици. Къде е оборудването? Оказва се, че вместо на летището, оборудването е доставено на централната ЖП гара. А Майя отново е върната в болницата. 6 часа по-късно, втори опит за полет. Жизнено важният апарат за обдишване обаче не можел да бъде свързан с самолета. Трети опит момиченцето не дочакало. А с тежко увреждане на сърцето като това на Майя, всяко излишно движение е риск, обясняват лекарите. Може и то да е повлияло. За съжаление, лошо е, че България няма такава санитарна авиация и такива екипи за превеждане. Именно доктор Челингирова е насочила родителите за трансплантация. Видях, че родителите са много напрегнати и даже го направихме в по-кратки срокове. Бяха изпратени от Трета градска болница при нас. Още тогава запознах родителите, че това в България в кратки срокове на толкова малко дете няма как да стане. Фактически трансплантации при деца в България не са правени близо 15 години. И затова препоръчах да изготвим възможно най-бързо документите и да ги насочим за лечение в чужбина. За нова от изпълнителна агенция Медицински надзор заявиха, че на 20 февруари а Майя е била включена в листата на чакащите. Междувременно родителите заявили, че след няколко дни пътуват за Индия и че се отказват от подаването на документи към здравната каса за финансиране на трансплантацията в чужбина. Видях, че са готови на всичко, за да може да помогнат на тяхното дете. Те бяха се запознали с родителите на едно малко дете, което е трансплантирано в Индия, казаха, че ще използва тяхните координати. Когато става дума за дете, аз препоръчвам да е Европейския съюз или щатите. Но тези хора просто нямаха време за стандартните препоръки. Опитите ни да се свържем с индийската компания, ангажирана с транспортирането на Майя, останаха без резултат. Според юристи, намерението на родителите да потърсят справедливост в съда едва ли ще дадат резултат. Защото ние не знаем кой е сключил договора с тази компания, не знаем кои медици са дали становище, че детето е транспортабилно и още повече категорично не знаем дали забавянето в транспорта е причина за смъртта му. Засъбуди се Юлия Наева.